Типа на овно мали. Веселине! Стига го викаме, не, че виж, че аз се казвам, че не можем да така. Ела, бе, дело. Ела, бе, дело, а те бият. Ела, бе, виж. То ли се вижда, че? Я държи това. Чуро, държи това. Малко шпионаж. Дидо, дидо, обърни се! Дяме! Веселина, виж саме. Виж саме. Виж саме, виж в момента как ревеш. Я напред, кой еш? Пай. Пай, уно, дуе, трай. Я совещу такая.